Здравейте хора, аз съм Пайс и както видите в момента се намираме на главната страница на моя канал. И в този клип ще ви обясня какво ще правя с този канал, какъв контент ще качвам и какъв ще бъде моят график. Така, общо взето контента, който ще качвам, ще бъде и геймплей и от време на време ще качвам и туториали, тъй като имаме идея за туториали. За графика ми, тъй като сме лято, ще гледам да правя по 1-2 клипа на ден. Естествено, когато съм свободен. И така, нека да ви обясня сега за тези ленти тук, какво представляват. Може би половината от тях знаете какво представляват, но все пак нека да ги обясня. От лентата абонирай се, вие потвърждавате абонамента си за мен. Естествено, ако харесвате контента, който правя, вие може да се абонирате. Ако не ви харесва, не ви задължавам да се абонирате за мен. От тази иконка тук, вие отивате директно към моята Facebook страница, където ще качвам всички известия около мен, в смисъл кога ще качвам клипове и нали, още много други. От тази иконка тук, това е всъщност Twitter-а. Ако примерно някои хора нямат Facebook, но имат Twitter, вие може да ми харесате страницата в Twitter и оттам също ще качвам известията, които са и във Facebook. И от последната иконка, може би вече нея най-много знаете какво представлява. Това е Twitch, където се правят лайв стримове. За момента мисля да не правя лайв стримове, тъй като, както видите, имам само един абонат. Тук-там той може да се появи, може и да не. Така че ще гледам да се съберат малко повече хора в абонатите ми. И тогава чак ще почна да правя лайв стримове, тъй като не искам да почна да правя някакъв лайв стрим и да няма никой. И общо дето да си хабя времето. И да, общо дето това мисля да бъде от клипа. Надявам се да съм ви информирал за това, което трябваше. И да, чао!